секунда и спира стрим. Ето тук стека. На мен ми лага Google, всичко ми лага. Митка, тук има стек. Къде е? Его е. Ето тук. Чекай. Син. Какво? 308 бе, човек, зелен. Yes. Yes. Сам Митко ще го убие. Някакъв. Не, базикам се. Митко ще го убие всичките. Да. Аз пускам Дартона и ще ги... Пускам Дартона и вижте какво става. Дартън е най-опнатия покемон. Дартън вижте покемон. Нормал ще бъде. Кит? Не знам, обаче е нормал. Дартън вижте покемон. Оставете... Мите, взели скита. Е, да. Гиш, остана бе, човек. Ай, брат, спирам нета ми, изгонал сева, я знам. Е, бати изоставача. Той винаги това, това номер го прави постоянно. Еми, кой да правя, нета ми е умрял. Кът го прат, тога ще цъкам. Без да ми спира никога. Мите, аз ще купя рутер, какво е? Окей. Айде бе! Моя веднъж на ден. Моя паротер е толкова тъп, че чак не спира. Моят китайски. Айде бе, не мога едно айран да взема, бати лошите. Аре, ала ще ти дам. Не, нормал. Не. Те ще го правиш. На мен ме няма ли? Глед го човека с бирата в ръка. Виждам, че си махна от сайсите. Айде бе, Стиляне, мани се от тук и аз бе. Пълзи. Не бе, пешо. Чутиме ли мити, ли? Стив геймър почна, но се отказа за бързо. Соски. Соски бе. Сона бе, сона. Кво искаш? От Minecraft.net 20 евро. Не, долар. Идват някакви, идват някакви. Предвижда. От синия отбор идват. Денко винаги срещу нас играе. О, я да го махна от това, от Discord. Не, аз съм платил 9,99 евро, защото аз кога съм я купил, Minecraft беше алфа. Аз игра от 5 години. Чейко, от първи клас игра. Шести. Значи 6 години си играл. Отивах на гост при един приятел и оттам. Син, син! Аз си е играл самата. Но той аз си играл на 6 години. Кой слаб е? Еее, срещу двама ми дойдоха веднага, бе. Тот бях с ледър брони и на малко кръв. И аз бях на ледър брони и съм на малко. Някой да има хана? Де бе? Беше айран. Заблязах обаче, че това само мене ме гониш, това гладиатор. Фокуса. Сега ще го правя аз. Ох,
Помощ, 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 помощ. Не успях да отмъстя. Аз да влязох, че само мене гониш. О, помощ, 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 помощ. Готово. О, мерси. Стиляне, помогни сега пати на мен. Ама аз нямам храна, аз съм на една и половина бутчета и нямам нищо. Махай се, дай някаква храна, човек. Изядох си я. Фак. Имам 32 диаманта. Тоест, направо се хвърли. Комбо. Митко, я дай нещо да папам, бе. Джиджи Денко. Митко, имаш ли нещо да папам, бе? Една пържула мога ти дам. Вземи. Ай. Е, умуте, дай я, бе. А, бе, ти има умен. Хакер. Умре. Има хакер, бе, знаете. Кой? Това ли? Е, той е Dead Duck 24, той няма нокбак. И като гледам не ме, гледа па ме вие. Щом има един как, що да не ма и втори. Син, син, син! Син, бе! О, чакай, той има тук някакъв базата, е! Да. Гледай, бе! Че помаза ви спас. Как не го бутна, хей? Това е хакер обаче, наистина. Гледай го, Стив Геймър. Веднага Айрон. Аз съм по Айрон Клуб. Аз го спасах. Аз си го взех безплатно, що? Добре, бе, тука стана всичко по клубци, бе. Разпрете се. Какво ви интересува колко пари го е взел? Взел го е и играе. Това е важно. Той каза, можеш само името да смениш. Аз не можех и той ми го смени. Баси, никой не е активирал дума генератора. Вие сте уникални, бе, човек. Еми аз спасих си с геймъра, той реши да си да направи железен. Да. Обаче тоя хакера ми пречи много. Еми, просто трябва да дочупим яйцето на жълти, иначе няма да стане. Как да го репортнем? Убей го! Браво. То май няма как да се репорта в този съд. Може бе. На Митко му трябва лък и ги кери всичките. Еми да, той е бол спама. Идва червен. Не знае нищо той. Червен? Абе, Стиляне, ти малко... Червен, си имаш ли? Помощ! Браво, Пешов. Браво, Пешов, що не говори с нас? Стиляне? А? Думът имаш ли? Аз той за малко да му убия, бас. Имам три да му... Две да. Имаш и един червен някъде. Той е син. Долу е, долу е. Да, не. А, да, долу. О, дай. Мерси.
Аз стоим да се напа в Лайран с дума меч. Бяга, бяга. Дай ще събра 44 за лък. Ех, как ме избута, бе, човек! А, не, отказа се. Гледай го къв е мръсен този син, бе! Мамицата ти, бе! Help me, motherfucker, хакър! Имам 39 дума, няма рискувам да го бия. Мамицата ти умира, бе! Паси, мръсника. А, бе, обаче някак... Гледай го, бе! От кой отбор беше хакера? Жълт. Ей, айде, махай се. Идва червен. Да заповяда. Не го е пешо ръшъра, ба. Ей, Стив Геймер, аз да активирам, ти да си фармиш, браво. Еми, аз събирам да активирам, ако имаш ето. Да активирам. Дей, събахме. Но са пешо. Денко няма да те дръпна, защото не си от нас. Червен идва към нас. И повече няма да играе. Червен към нас. Оу! Давай, няма къде да бяга. Отказа се момчето, лол. Виж колко, виж колко джоб имам, бе. Хер Кокалес, това е някой от стрима. Леле, леле, хората реч куитват. Уи! Дартане. Слушам те. Виж, дърт. Гле колко скачам. Ми пешо ти е дал хака. Той си ги изхвърли, аз му го откраднах, що? Аз съм краде. Не, той дава просто. Платил си му вирус и си му откраднал хака, нали? Да. То, нещо засяга ли? Да, бе, ако може и на мен да ми го пратиш. Че скил хака не ми е достатъчен напоследък. Е. Между другото, вие знаете ли, че има истински такъв човек, който е на първо място в PvP 1 в едното в Купкрафт? Здрасти, Умут. Здрасти. Как си, бе душа? Добре. Аз как съм, нема ли ме питаш, ай човек? А ти как си? Добре съм, добре съм. Мерси, че попита сам самичък без никой да ти казва. Абе, ти си много интелигентен, бе. Виждам някакъв червен. Някакъв червен идва. Кой треска така, бе? Аз трескам, човек, някакъв червен идва. То кой ли го интересува? Не пада. Къде? Като се замисля, това е кил, така че ме интересува. Чупи си обсиди нагоре, ако добре. Ето готово, отивам. Убия го, не го убивам все това.
Някой да иска дума. Ти е видят. Това ретардо се беше хвърлил по-рано, кога видя, че го обградихме. Гое го пеше милионер с желязото. Подскача си като болен и хвърля железо. И се хвърли и умре. GGLP. О, хака ти, мерси. Кой? О, Пешо, щедър си тази вечер. Абе, Пешо, мот ли? Да. Опа. Нека се самоубивате и се елиминира. XD. XD. Митя бил са на второ място от българските стримари. Не е верно. Един го пише в Discord. Той като гледам и не може и да пише. Абе, ега някой ден бъде. Умерам. Да, верно, на второ място. Мога да ви кажа кой е на второ място, но няма рекламки. Митко болната. Явно имам предвид сега, че стримам, бе. Да, да. С суджук. Аз не ги арест. Предпочитам с повече суджук и повече кашкавал. И най-вече с повече маргарин. И с по-малко хлеб. И на хората вече са гладни. Стрим. Уебец. А, не. Той на стрима кара на таратурба. Най-добрата супа. Е, Стиляне, стига ми крадя киловете, бе, човек. Абе, ти килове. Бе, го човека само ми краде киловете, бе. Стиляне, арс преседа, човек. Абе, аз съм в червената база, се пълно ги изтрепа, даже ги изтрепа. И аз ги бия тука. Ти в червената база ли си е? Аз ги бия и ти ги довършиш, бата, на един удар. Какво? Аз се ги бия тука сам. Той ще ги има реда на 12. Суджук. А ти? Ако искаш, аз мога му напада тостър с кожух. С таратора на Митко. Митко не прави таратор, обаче Боби Трубото прави професионален. Абе, вие обичате ли филийки със салам? Аз обичам повече пица. Един се метна, баси ретарда, човек. Е, всичко живо ми краде киловете, бе. Я, и так. Не ме оставяте да се наям. Ей, аз мога професионален сандвич с кожух.
Мите, това е синия. Не забрави му кож... Пешо, тръгвай към него. А така, давай, Пешо, давай, вярвам се. Не, не, тръгвай, Пешо, тръгвай. Кой виждам аз тук? Абе, някой към зелените заминава, бе, цигани. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Къде е, Пешо? Базата, викам, от 2 часа. Базата! Да взимем, коя база? Базата има един. Нашата. Барлогата на батко. На кожуховете. Е, добре, че съм аз, бе. Добре, че съм аз за вина в първа играта. То жълтия в нашата база ли? Идея си нямам. По жълтата база, май. Но по жълтата база. Его е, тука се седи като гангстер батър. И да, има лък. Аз специално го видях. Да. Где има? Не. Дартона се кефше, че е на първо място и аз го задминах. Ай, чекай малко, е сега само да мина малко време и готово. Иначе ще я шпаме. Исках пак да си го променя на ума. А така, вие се стреляйте, аз ще му взимам стрелите. Нема да стане така. Митко! Ето ти енергийна напитка. Вземи тази енергийна напитка. Тя те кара да подскачаш като болен. Соски. После, ма. После, бе, душа. Абе, Стиляне, ти знаеш, че ако те бутне, падаш право назад. Вече някак да бутне. Може, може. Аз не виждам ръката по това. Аз. Давайте, бе, скачайте му, бе. Айде. Yes! Оп. Бърже да ви изкирай. Как ми кърмахила? Как ти да изкирала? Добре, че ви изкирах играха, мати си да ми кърмахи.